И какво става, хора? Днес ще играем с един мой приятел, Мартин БГ. В YouTube, така се казва. Ще играем Roblox. Ще обираме, ще бъдем полицай и нека да започнем. Брат, ти къде си? Още, че нещо ми е Нямам... Свършил ми демиджа на колата. Да. Ела до това. Аз близко съм до бижутерията. Остай, ела до бижутерията, ти ще ме видиш. Една полицейска кола. Брат, между другото, че стани полицай и ме води на някъде. Между другото, взех си нова кола. Ама полицейска. Да. Това е от XP-то. Аз в момента съм натрупал 126 XP, защото и сега затворих няколко затворника. Еми та кола е с 4 аспуха моята. Чакай, материално казвам, зависи колко XP има, защото 144 XP кога ги натрупах, бе? Отстрани, като затваряш затворници. Окей, аз слизам от колата и си приготвям това, ако някой мине с 200 да го такова. Чакай, брат, ела бързо, защото ей тук ще има обир сега. Добре, брат, не! Умрях. Умрях и сега 55 секунди трябва да чакам. Да, викни ли нека, аз съм точно до бижутерията. Брат, аз съм много жестоко умрях. Ще до бижутерията ли си някъде? С линейката си. Брат, това си ти, нали? Не, има някаква линейка до мене. Сега ще му свистят ли? Какво ще стане? Остат ми 13 секунди, докато живея, ама той ще си тръгне. Да, той ще тръгна. Те ли, бе? Брат, аз умрях. И сега трябва да разпална. Не е много голям проблем, защото ще дойда с полицейската. Брат, той е някакъв побърканяк, сигурно. Брат, какво стана, бе? Той при мен е тъй между другото, като говориш и ти. Изчакай, отивам към полицията да си такова. Брат, ама той реално казано е по-добре в момента, защото няма микрофония. Чакаме пред полицията за работата да се е такова. Чакай, къде си, бе? Това ти ли?
Окей, идвам. Окей. О, аз трябва да... 3... You have to wait 35 seconds before starting a new shift. Трябва... с мишката ли? Чакам, то реално казано трябва да изчакам 35 секунди ли? Що щупи стъклата, е? Брат, аз ще си щупя мишката още малко, е. Брат, това не работи, аз сигурно 100 пъти цъкнах, не става това. Ма колко минути, секунди ли? Да, знам, ама чакай. Let's fucking go. То моята полиция. Ти къде си? Ти ли си? Не си ти. Окей, аз при теб ще дойда, защото трябва да си правя и аз колата. Боже, аз обаче на къде отивам, бе? Ти в тунинг гаража ли отиваш? Окей, аз идвам. Какво стана с колата, бе? Ало? Брат, я ме изчакай до тунинга. Аз съм почти там. Ще че ми взимат пари, защото не съм с сирени и минавам по светофарите. Скоро ми бяха взели към 1000 лева. Да, аз съм си такова. Сега в тунинга влизам, ти ме изчакай. И мерси, че ме изчака между другото. 18 XP. Поправих се. Сега Да, това скоростта мериш. Добре, това ще го пробвам тогава. Само то е лошото, че те изведнъж минават и то дори не засича. И не знаеш с колко километра кара. Брат, заклиш. Идвам. Много мразя, когато колата се заклещи в някой стълб. Казвай на къде да карам. Окей, за тебе ще бъда. Аз колко FPS имам, бе? Добре. Чакай, аз имам... Това е добро, е. Имам към 320 FPS.
А сега на къде отиваме и то трябва ли да го гоним пред тебе? Бижутерията. Обърках. Да не знам. Брата му то много е лошо. Някой със спортна кола, ти с някаква бавна, примерно, кола и... Добре, как си го е взел той БМВ, бе? Абе, той знае да харчи и да се вкачи на богат. Брат, то това не е заради гъжето, просто не знам. Просто той не спираше да се вка колко е богат и баща му карал такова Ферари. Той реално казвам Ферарито е по-скъпо от Поршето, ама това е друг въпрос. Ферарито няма монитор в колата. Примерно. Дай да си сложим колите зад паркинга, защото ако дойде някой, той ще разбере и ще се тръгне. Брат, той изтръгна, стой го. Остави го, то. В смисъл, той като ме уби, това беше гадно. Щях да го гръмна в главата. Брат, стой на едно място, виж. Виж, отвънка излезна малко, отвънка излез. По принцип те се привличат от и тия неща. Ето това е същото. В смисъл вчера спуках на един гумата се е това нещо. Еми не знам, в смисъл му спукам. Не знам, прекалено много XP ти иска. И аз нямам толкова много. Брат, аз, ей тук ще седиш от те, по принцип, ей тук идват. Ама, в банката ли е? Защото отвънка ли има някой? Аз не знам, човек, кажи ми как се обира тази бензиностанция, защото влизам в това и то или бисквитки, или сокче. Трябва да си купя. Тъй кажи, мой. Защото аз отварям касата и има само куки и такова, и Red Bull. То точно така. Брат, не знам какво ми се е случило днеска на гласа. Не е същия. О! Да, спомням си оня ден как причакахме един и го заключихме. Тъй ли бе? Брат, в твоята кола ще бъде мързима да карам. Аз през това време ще гледам на камерите да ти кажа на къде. Да, знаеш, има някакъв с 4 звезди с спортна кола синя.
Браха ли банката? Брат, това ти къде си? Ядя. Не е добър. Аз ще го заключа. Брат, дай в колата, влизай, аз ще гледам на камерите и ще ти казвам къде е. Така. А в клуба ти можеш ли да ограбиш клуба? Защото аз съм пробвал, не стана. А то принципа откъде се взема тази бомба? Чакай. Сега гледам на камерите. Абе, стрелят ли на? Влизай. О! Брат, не знам. Може би. Чакай аз да видя колко минути е този клип. Между другото, вече се направих с такава опция клиповете да са по 40-50 минути. Как то блъснаха обаче. Брат, тук няма никой, повярвай ме. Брат, реално казвам, съм се опитвал да ограбя тук, ама не знам, с бомба. Ограбвали ли са? И ще чакай, И ще чакам, а то когато свети в зелено бункера, как се отваря? Еми тази вечер ще се обаря да пробваме дали ще успея. Ако тази вечер можеш да говориш, де. Сега, брат, пусни сирените, защото сега ще такова пари. Брат, ти калко е искам тая игра да я направят, да можем да караме на first person. Определено шак да карам. Не е смисъл, не ако беше на first person, ще да е по-яко. 360 евро ти взеха. На мен ми дадоха пари. Брат, кажи ми, как мога да натрупам примерно 5 звезди? Майко мила. Май, не знам, много ма кефиш как всеки път свириш, когато блъснат. Как свири? Майко мила. Брат, внимай, че той... Чак, слиза от колата и я бутай. Чакай, трябва да се кача. Аз имам 54 експи вече. Брат, как? Защо даваш ми гачи, когато забиваш? Аз по принцип не го правя. Добре.
Майко мила! То как е? Как обърна колата? Го грабиха ли това? Това беше Ауди, хора. Брат, това беше Ауди. На то му звъннаха, ехе. Не ми казай, че трябва да затваряш. Стига си дава в тия мигачи. Добре, не съм видял. Окей, сега казвай на къде отиваме. Той е добър, бе. Брат, стреляй по каруцата. Чакай, ма той добър ли или лош? Я отпред го заключи. Добър, остави го, добър. Само дет му стреляхме по колата и си изхъбихме патроните.